поискаха постоянен арест за петима от задържаните по шпионската афера. Военният съд заседава по искането на прокуратурата. Болниците в София пред критична ситуация. Броят на леглата са на ръба. Расте и броят на заразените във Варна. Посрещнахме снежна пролет. Обилни снеговалежи ни очакват и в следващите дни. Това са обедните новини на БНТ в неделя. Добър ден! Прокуратурата поиска постоянен арест за петима от задържаните по аферата за шпионаж в полза на Русия. Знаете, общо шестима бяха задържани при акция на МВР и ДАНС в четвъртък вечерта. Единият от арестуваните е пуснат под парична гаранция срещу самопризнания. В този час военният съд гледа мерките, а заседанието следи Иво Никодимов, от когото ще научим повече подробности. Добър ден! Добър ден. Това, което мога да кажа, че исканията за мерките за неотклонение са внесени в военния съд малко след 6 часа тази сутрин. Повече от 4 часа са били необходими на адвокатите, за да четат материалите и събраните срещу клиентите им доказателства. Освен Иван Илиев, който е уличен като резидент и ръководител на групата, бивш шеф във военното разузнаване, друг обвиняем е Любомир Медаров, който по-настоящем ръководи секретната регистратура на Народното събрание, но преди това е работил във военното разузнаване заедно с Иван Илиев. Другите двама обвиняеми са настоящи служители в военното разузнаване. Има и един висш служител в Министерство на отбраната, който отговаря за бюджета и планирането на разходите за българската армия. Според информацията, която имаме, именно това е човекът, който е направил самопризнание и е с определена мярка за неотклонение парична гаранция. Командировани са военни прокурори от цялата страна, за да могат да се гледат мерките, тъй като съставите на военните прокуратури и на военните съдилища са силно ограничени и очевидно е необходима помощ от хора, за да може да се гледа това доста обемно, казва се разследване. И един изключително интересен и така необясним за нас факт. В момента Софийският военно-апелативен съд и съдебна охрана си прехвърлят топката. От съдебна охрана твърдят, че Софийският военно-апелативен съд е забранил достъп на журналисти до сградата на съдебната палата по неясни за нас причини. От Софийския военно-апелативен съд пък казват, че не, те могат да кажат на съдебната палата, на съдебна охрана, дали да пуснат или да не пуснат журналисти в сградата, въпреки че винаги ние журналистите сме имали свободен достъп до съдебните сгради в страната. Нямам абсолютно никакво обяснение защо при този засилен медиен и обществен интерес към конкретно това разследване, което все пак е по глава първа от наказателния кодекс за предателство срещу държавата. По този начин двете институции си прехвърлят топката. Къде е истината? Разбира се, ще се опитаме да разберем. Благодарим ти, Иво Никодимов, с продължението на аферата за шпионаж. И към COVID. Сега болниците в столицата са пред колапс. Ако натискът към лечебните заведения не отслабне до дни, приемът на пациенти ще стане невъзможен. Това каза директорът на столичната здравна инспекция Данчо Пенчев в предаването Денят започва с Георги Любенов. По думите на Пенчев, 90% от леглата в София са заети. Всичко за пандемията у нас, вакцинацията и мерките, които влизат в сила от утре, наживо от нашите репортери на ключови места София, Варна и Пловдив. Първо към последните новини за обстановката в страната и София от Алеша Шаламанов. Здравей! Здравейте! Заради растящата циркулация на британския вариант на коронавируса, броят на новите случаи се увеличава рязко. Знаете, британския вариант е по-заразен.
всеки пети изследван през изминалото денонощие е дал положителен резултат за коронавирус, показват данните на единния информационен портал. Новите случаи в почивния ден са над 2500, става ясно от данните. В болница през изминалото денонощие са приети 213 души. Общият брой на хоспитализираните вече е над 8500. В столичната болница Света Анна COVID леглата са изчерпани, няма места и в интензивното. Каква е картината в другите столични болници, вижте в репортажа. Леглата за COVID пациенти в неосложнено състояние в София са около 4000, а местата за нуждаещите се от интензивна грижа са 344. Днес сутринта, примерно, говорих с директорите на няколко болници. Един я казвам, аз имам 8 легла, 4 на кислород, 4 интензивни. Другия казва, аз нямам абсолютно нищо свободно. Леглата в София са запълнени до 90% и, както казах, продължава да се запълват. Натискът върху болниците и спешните медици е голям. Ако тенденцията на хоспитализации в София се запази, то до няколко дни лечебната мрежа ще бъде в колапс. Ще свършат не леглата, възможностите на лечебните заведения да обслужват пациенти, защото персонала е константна величина. Той е на ръба и просто няма как да обслужва още болнични легла. Надеждите са, че затягането на мерките от утре ще ограничи натискът върху здравната система. Ние не можем да гарантираме, че в рамките на тези 10 дни ние ще кажем да, спряхме разпространението. Нашата надежда основно е да запазим поне нивото, което имаме в момента, а да му позволим да върви нагоре. Над 7000 деца и ученици в София са карантинирани. Расте броят и на заразените учители. И към Варненска област, където се очертава трайна тенденция за увеличаване на заразените, средно около 300 души се регистрират всеки ден от началото на тази седмица. Има ли недостиг на COVID легла и отделенията във Варна, как се справят, как върви кампанията по вакцинирането? Сега ще научим от Петър Дойкински. Добър ден! Добър ден! Днес във Варна се вакцинираха само членовете на секционните избирателни комисии в единствения работещ кабинет, който е зад мен в регионалната здравна инспекция. Хората идваха тук и минаваха на групи и по график след предварително записан час в електронния портал. От понеделник се очаква да се отворят зелените коридори и кабинетите за вакцинация във всички варненски поликлиники да бъдат отворени. Също от понеделник се очакват нови дози от ваксините на Moderna и на Pfizer, а във още дози от препарата на AstraZeneca. На този етап няма да се разпределят ваксини за личните лекари, но това може да се промени, ако във Варна дойдат повече ваксини. Как ще се разпределят те и как преминава вакцинирането през днешния ден, вижте в репортажа. Към днескашна дата 115 имаме за неинтензивно лечение и 11 за интензивно лечение. Това са свободните легла. Като до края на следващата седмица трябва да станат 570 общия брой на всички легла. Този път имаме заети и детски легла. Знаете, че се разкриха детски отделения и в Света Марина, и в Майчин дом. 7 в момента имаме заети легла за деца. Нямаме интензивни от тези, но падна възрастовата граница. Т.е. вече имаме болни деца с COVID-19 в болнично заведение. В последния работен ден, преди поредното затваряне, към Пловдив обръщаме поглед. Как собствениците на заведения в града ще се справят, както и още за мерките, включваме Мариела Хубинова. Здравей! Добър ден! От едно от пловдивските заведения, както виждате, това може би са едни от последните клиенти днес в последните работни часове. Собствениците разбираемо са притеснени и не защото няма да работят отново в следващите 10 дни, а по-скоро заради неясните хоризонти. Клиентите имат настроение днес, въпреки дъждовното време, но пък всички споделят, че вече е натрупана умора от това поредно затваряне. Хората не са съгласни много с него. А иначе в предпоследната съботна вечер, преди обявяването на третия национален локдаун, пловдивчани излязоха да се позабавляват като за последно. Една част от тях празнуваха Тодоров ден, други пък обиколиха нощните заведения. Квартал Капана се оживи, но не с обичайния си размах, такъв какъвто го познаваме.
На финала нека да обобщим всъщност кои сектори ще отхване това затваряне. Образование, училища, детски градини, университети. Новост е затварянето на нехранителните търговски обекти с площ над 300 квадратни метра. Освен това, молове, заведения, ресторанти в хотелите. Засегнати са също така фитнесите и басейните, както и всички културни институции. И на финала забраняват се екскурзии, конгреси, частни тържества с повече от 15 души, масови събития на открито, както и спортни мероприятия с публика. Това е от тук, колеги. Мариела Хубинова, благодарим ти. България вече, 100% енергийно независима. Страната ни е незаобиколим фактор за доставките на газ в региона, а транзитните такси остават за българите 70 години напред. Това заяви премиерът, който посети изграждащата се компресорна станция Нова Провадия по трасето на Балкански поток. Това са над 220 милиона енергийна свързаност на цяла Европа. Това дава възможност тази приоритетна ос по трите морета, юг-север, да работи вече в огромната си част. Другите се достроява. И на практика това, което всички искаха, диверсификация и в ел-енергията, могат да си внесат ефтина ел-енергия, ако има някъде по Европа, до България, или ако ние произведеме ефтина, да изнесеме до друго место. Борисов посети и подстанцията към Варненския мрежови експлоатационен район на електроенергийния системен оператор. Оттам преминава електропровод, който стига до подстанция Марица Изток, обект от общ европейски интерес. По думите на Борисов, с зелените мощности и с работата по 7 и 8 блок на АЕЦ Козлодуй, България ще може да бъде енергиен лидер. Над 360 машини са обработвали пътищата в страната през нощта. Продължава обработването на настилките срещу заледяване. Всички първокласни пътища и магистралите са почистени и проходими при зимни условия. В Северозападна България и в област Смолян е обявен жълт код за обилен снеговалеж. Има ли затворени пътища в Югозападна България, ще ни каже Величка Петкова. Добър ден! Здравейте, както сами виждате, обстановката около нас е снежна, но затворени пътища няма. Тази сутрин навременно беше въведено ограничение за движението на товарни автомобили над 12 тона през прохода Рожен и по пътя Проглед Пампорово Стойките. Преди малко временно изпълняващия длъжността областен управител на област Смолян Адриан Петров съобщи, че това ограничение вече отпада, тъй като пътищата са почистени и разширени, така че тировете могат да минават. Към този момент единственото ограничение е за движение на товарни автомобили над 12 тона с ремаркета и полуремаркета през прохода Превала. В района, в цялата Смолянска област продължава да вали сняг и се трупа снежна покривка, но машините са на терен и почистват републиканските пътища, както и пътищата към селата. Няма съобщение за бедстващи хора. Навсякъде електроснабдяването е нормално. Сутринта единствено за кратко е било спряно електричеството на село Кожари, защото едно дърво е опряло в електропреносната мрежа. То вече е отстранено и всичко към този момент вече е възстановено като захранване с електричество. И да кажа, този сняг е добре дошъл за курорта Пампорово. От ръководството на курорта решиха, въпреки въвеждането на по-строгите противоепидемични мерки от утре, да не затварят ски зоната, така че продължават да работят основните три лифта, които са Студенец Снежанка, Малина Снежанка и Стойките Снежанка. Те обслужват всички отворени 12 писти в курорта. Благодарим така че ти. Ски зона Пампорово продължава да работи. Това е от тук, колеги. Благодарим ти, Величка Петкова, за ситуацията в Смолянска област. И след като видяхме сега и какво е времето в страната, обобщението идва от Павлета Терзийска. Здравей!
Добър ден. Да, така, сериозна зимна обстановка и днес и в близките дни. Причината – средиземноморски циклон, който вече достигна Балканите и пренос на по-студен въздух от север. Предупреждение за значителни валежи е в сила днес само в западната половина от нашата страна. Във Враца вече паднаха 20 литра на квадратен метър и натрупа почти 10 см сняг. В София – 7 см. Още подробности веднага след новините. Благодарим ти, очакваме те след емисията. И от света 33 души са били арестувани по време на протестите в Лондон. Близо 10 000 души протестираха в британската столица срещу мерките, въведени заради COVID-19. Те пренебрегнаха предупрежденията да стоят далеч един от друг. Стигна се до сблъсъци с силите на реда. Извършените арести са предимно за нарушаване на разпоредбите, които не позволяват напускане на дома без основателна причина. А демонстрациите не се смятат за достатъчен повод. Повече от 60 депутати изпратиха писмо до британския вътрешен министър, в което настояват демонстрациите да не бъдат разглеждани като престъпление. А от утре Гърция премахва част от ограниченията, въведени срещу разпространението на COVID-19. Тази стъпка е част от плана за постепенно отваряне на крехката икономика, въпреки продължаващия натиск над болниците. Археологическите музеи на открито и фризьорските салони в Гърция отварят врати от понеделник. Вечерният час през почивните дни в цялата страна ще започва с 2 часа по-късно в 21 часа. Разбираме и взимаме под внимание умората, която тази ситуация причинява. Когато времето позволява, целта е да използваме откритите места, които, както знаем, са по-малко опасни в сравнение с затворените. От края на месеца в аптеките ще има безплатни бързи тестове за коронавирус. В страната с 11-милионно население до момента са направени 1 400 000 вакцинации. Според изчисленията, Гърция ще е направила още над 300 000 вакцинации до края на март и всички на възраст над 60 години ще бъдат вакцинирани до май. В същото време здравната система продължава да е под натиск. Натовареността в интензивните отделения се увеличила с 20% за последната седмица. На ден се приемат повече от 500 пациенти с COVID. Такива нива не сме виждали от началото на пандемията. За сега в Гърция остават затворени заведенията, магазините и търговските обекти. Позволено е спортуване само в паркове в близост до дома. И сега към една нова тенденция, която коронавирусът наложи през последните месеци. Все повече хора избират да инвестират в селски имоти. Около Пловдив свободните за застрояване парцели са почти изчерпани. С подробностите по темата Николай Райшинов. Интересът към имотите в близките до Пловдив села наистина е огромен, не само защото те са значително по-евтини като цени от тези в градската среда. Според брокерите, хората предпочитат, ако ще бъдат затварени периодично, това да не се случва в малък градски апартамент, а на село, в къща, при това с просторен двор. Покрай пандемията почти всички имоти в най-близката до Пловдив община Марица бяха изкупени. Общинската администрация не разполага с повече общински терени, затова за да смогне на търсенето, ще се прибягне до мярката разширяване на границите на почти всички села на територията на общината. Всъщност, големият и силен интерес към имотите не е само в община Марица, а във всички близки до Пловдив села. Вижте повече от репортажа. В Царацово в последно време се е обособил цял нов квартал с 20 къщи. Още 10 се строят. Собствениците са предимно млади семейства, родом от селото, на които общината е отстъпила право на строеж. Кандидатствахме като младо семейство, което имаше нужда от ново жилище. Защото всички бяхме на мъжа ми къщата, там бяхме доста хора. Възможността за учредяване на въпросното право на строеж дава възможност съответното семейство, младите хора, да си закупят само местото, върху което е разположена самата постройка. Брокерите отчитат, че ръстът на новодомците се дължи и на разкритите работни места в предприятията в региона. Човек предпочита вместо да си купи апартамент с една спалня, някъде в някоя кооперация с 80 съседа, за същата цена може да си купи един малък парцел, да си построи една къща и да си живее по-спокойно. Новите жители на община Марица са над 4 000, а свободни терени за продажба няма. Заради това още няколко села предстои да бъдат разширени. Там, където имаме свободни общински терени, ги урегулираме, след което чрез търг
ги продаваме на съответно на желаещи да закупат терени и да живеят на територията на община Марица. От местната власт смятат, че по този начин ще намалее и незаконното строителство. Очаква се тези промени в урбанизацията да доведат и други инвестиции. Ще почнат търговски центрове, ще има пазари и всичките там атрибути на един нали, голям град. С над 500 декара се разширяват и индустриалните площи в района. Полицейска гонка и престрелка рано тази сутрин в центъра на Казанлък. В крайна сметка полицията успява да спре водачът на преследвания автомобил. Какви са причините? Ще научим от Десислава Петкова. Здравей! Добър ден. Тази сутрин полицейски екип спира за проверка лек автомобил, но той не се подчинява на подадения сигнал. Започва рисково каране, излиза извън града и на околовръстния път на Казанлък кара в насрещното движение. Полицията го преследва, за да го спре. Използва помощни средства и произвежда няколко изстрела. Той отново обаче шофьорът не спира, връща се в града, създава на няколко пъти предпоставки за пътно-транспортно происшествие. Накрая е спрян на един от централните градски булеварди, но след като е спрян, излиза от автомобила и започва да бяга. Крайна сметка е задържан след около 200 метра. Оказва се криминално проявен 25-годишен мъж от Казанлък, който никога не е притежавал шофьорска книжка и затова има множество наказателни постановления и административни актове. Благодарим ти, Дейси, за тази подробности информация. За случая по-късно. Да, в следващите емисии, както и на нашия сайт, следете новините и останалите акценти на bntnews.bg. Приятна, спокойна и хубава неделя!